Здравейте, приятели, аз съм Айхан Инфая. Днес ще ви покажа най-необичайните и редки явления в света, както и феномени, които са се случили само веднъж в историята. Така че останете с мен до края на видеоклипа, за да не пропуснете нищо. Някои явления се случват толкова рядко, че е трудно да бъдат заснети на камера, особено когато става дума за мълнии и медузи. Още се наричат спрайтове. Спрайтовете са ярки светкавици, причинени от електрически разряди на височина от 50 до 100 км. Самото явление е много красиво, но невероятно рядко. Освен това е почти невъзможно да се види с невъоръжено око. Може да бъде фиксирано само с помощта на специална модерна технология. Така, през 2020 година ученият Стивън Хамъл е успял да лови уникален спрайт под формата на медуза от хребет на планината Лок в Тексас. Той е направил една от най-редките снимки от 1924 година насам, когато феноменът е предсказан на теория. Специалното оборудване направило много и бързи кадри, защото спрайтовете висят в небето за не повече от 100 милисекунди. Спрайтовете се появяват в част от секундата, след много силен удар на мълния, така че Хамъл е трябвало да се постарае, за да вкара феномена в обектива. Между другото, самият учен е уловил този момент, който може да се случи само веднъж в историята, тъй като спрайтът, който е заснел, е бил необичайно голям. Ледени кръгове. Ледените кръгове може да не са толкова трудни за заснемане, колкото и мълните медузи, но не са по-малко редки. Това явление е много рядко. Всъщност всичко става ясно от названието. Ледените дискове или ледени кръгове са кръгове от големи ледени дискове, които се въртят бавно във вода, обикновено река. Учените не знаят как точно се образуват ледените кръгове, но се смята, че те се образуват в вихрови течения, където се въртят плочи от тънък лед, които постепенно замръзват заедно. Диаметрът на кръговете варира значително. Понякога може да достигне няколко сантиметра, а понякога достига до няколко стотин метра. А в някои случаи цели колекции от ледени дискове с малък диаметър се натрупват в замръзнали езера и реки. Такава живописна експлозия се нарича ледени тигани. Между другото, самото явление, макар и много рядко, се среща в страни със студен климат, обикновено в Скандинавия и Северна Америка. Сега знаете къде да отидете, за да видите подобни кръгове със своите собствени очи. Замръзнали балончета. В Северна Америка има още един удивителен феномен, подобен на който едва ли ще намерите някъде. В Канада може да се натъкнете на куп езера, но езерото Ейбрахам се откроява от всички тях. По-точно, това дори не е езеро, а резервоар, създаден по време на изграждането на язовира. През лятото езерото изглежда обикновено, но когато замръзне през зимата и се образува лед, под езерото се натрупват невероятни балончета. Отвън те дори изглеждат като нещо неземно, сякаш стотици летящи чинии са паднали във водата и са замръзнали. Или изглежда, че това са древни медузи. Те всъщност са балончета от метан, които замръзват под водата. Появяват се, когато сухи листа, трева и животни потънат във водата и се превърнат в храна за бактерии, произвеждащи метан. Газът се отделя под формата на мехурчета, които при контакт с замръзналата вода се превръщат в десетки хиляди бели ледени дискове. Това е очарователно, но потенциално опасна гледка, тъй като метанът е силно запалим газ. През пролетта ледът започва да се топи и самите мехурчета метан се пугат и се късат, излизайки от леденият плен. Ако някой в този момент запали клечка кибрид наблизо, цялата тази маса от метан ще се запали и ще се случи чудовищна експлозия. Необичаен мираж. Сам по себе си миражът е доста често срещано явление, тъй като природата на миражите отдавна е научно обоснована и все пак това явление може да шокира дори човек със силна психика. Не е изненадващо, че на миражите все още се приписва мистично значение, въпреки че в действителност това е само оптична илюзия и специален оптичен ефект, който се постига поради промяна в вертикалната плътност на нагрятият въздух. Когато определени условия съвпадат, на хоризонта се появяват видения. Миражът има особени форми, например фата моргана. Това явление е изключително рядко и представлява интересна оптична илюзия. Отдалечените обекти се виждат многократно, с различни изкривявания. Всъщност фата моргана включва няколко форми на миражи, които постоянно се изкривяват и бързо се сменят. Това създава странни картини, които могат да подлудят всеки. Говорейки за себе си, едно от най-необичайните явления, свързани с небето, е пролуката. Като цяло пролуката е пробив или дупка. В случай с небето се случва същото. В небето се появява огромна дупка, сякаш някой отваря портал.
Поради своята рядкост и уникален външен вид, пролуката често се бърка с НЛО или се смята, че появата на пролуката означава предстоящо пристигане на извънземни. Всъщност за никакви НЛО кораби не може да се говори. Като цяло пролуките в облаците се образуват поради самолетите. Облаците са прохладени, т.е. съдържат вода в тесно състояние. Въпреки факта, че температурата е под нулата, водата може да остане в тесно състояние дълго време, ако нищо не я смущава. В противен случай тя ще се превърне в лед. Самолет, който лети през облаците, е повече от достатъчен, за да предизвика замръзване, след което ледените кристали падат, оставяйки дупка. По-нататък, в резултат на физически процеси, дупката, която първоначално е била малка, започва да се разширява и в крайна сметка може да достигне десетки километри в диаметър. Седефени облаци. Седефените облаци са още един уникален небесен феномен. До някъде те са подобни на полярното сияние, но това е отделно явление. Седефените облаци се отличават с необичайно ярък преливащ цвят. Те блестят с всички цветове на дъгата, като седеф. Образуват се в долната част на стратосферата през зимно-пролетния период, предимно в полярните ширини при аномално ниски температури, така че те все пак имат нещо общо с полярното сияние. И двата феномена могат да бъдат наблюдавани на едни и същи места, но по-конкретно, седефените облаци са разпространени главно в Антарктида. Наблюдават се обаче и в Арктика, Шотландия, Скандинавия, Аляска, Канада и Северна Русия. Между другото, тези облаци са не само красиви и необичайни, но играят важна роля от гледна точка на науката. Повишеният интерес към полярните седефени облаци се свързва с влиянието им върху образуването на озонови дупки в полярните региони, главно в Антарктида. И въпреки, че седефените облаци изглеждат много готино, за мен дяволските са визуално по-красиви. Това е не само едно от най-редките явления на нашата планета, но и едно от най-новите. Научно дяволските облаци са били признати за отделен вид едва преди няколко години. По принцип научно те се наричат Undulatus asperatus, но официалното име дяволски им отива много повече. Те изглеждат величествено и много плашат. Undulatus asperatus може да приема зловещи форми на чудовища, дяволски лица и други странни фигури. В допълнение, тези облаци са придружени от блясък или игра на слънчевата светлина, което придава на картината допълнителна драма. Изглежда, че небето е на път да се пръсне и отгоре ще излетят огнени топки, метеорити или мистериозни същества. Въпреки плашещият външен вид обаче, самите облаци не са опасни. Тези облаци дори не са съпроводени от урагани или гръмотевични бури, въпреки че има изключения. В някои случаи след появата на облаци от този тип може да се появи дъжд или тропически порой. Това озадачава учените. Те не разбират точно как работи този сложен и рядък феномен. В продължение на около 10 години дяволските облаци остават най-малко проучените сред всички останали видови облаци. Пустинна роза. Нека оставим за момент облаците и да погледнем пустинята. Според нас пустинята е сухота, жега, пясък и почти пълна липса на растителност, но се оказва, че в пустинята могат да бъдат намерени рози. Това не са розите, които може да си купите в магазин за цветя. Говоря за интересен и рядък феномен. Въпреки името си, пустинната роза не е цвете, а минерал, който само прилича на цвете. Такива необичайни образования могат да бъдат намерени в много африкански, западноазиатски, близкоизточни и дори европейски пустини. Също така пустините рози могат да се видят в отдалечени и сухи райони на Австралия, Мексико и Съединените американски щати. Освен това, формата на пустините рози зависи от региона. В плитките зони минералите ще бъдат кехлибарени на цвят, с малки листенца, докато в дълбоките слоеве розите ще пожълтяват и дори ще станат по-безцветни. Кристалите в този случай са по-големи. Пустините рози често се срещат в солени блата, които съчетават кристали от пясък, сол и гипс. Те се образуват от изпарението на водата и често са с формата на призма, която нараства до значителни размери. Кристалите са повлияни от ерозия, сол, пясък и други елементи в пустинята, които им придават формата на листенцата. Така се образуват пустинните минерални цветя. Огнена дъга. Въпреки името си, огнената дъга няма нищо общо с огъня или дъгата. Въпреки че външно изглежда, че небето буквално гори. Огнената дъга е рядко явление, което е вид хало или орел в небето. Това е хоризонтална дъга, разположена на фона на леки и високи разположени перисти облаци. Рядкостта на явлението се обяснява с факта, че за възникването му са необходими няколко определени условия. Слънцето трябва да е над 58 градуса над хоризонта, а в небето трябва да има перисти облаци.
Бор. Ако погледнете механизма на такова явление като бор, може да изглежда, че говорим за банално цунами. Това обаче са различни неща. Бор е не само борова гора или химически елемент, но и необичайно висока приливна вълна. Образува се, когато огромни маси вода падат в тясно речно корито. Попадайки в стеснено устие, водите се концентрират, образувайки мощен вълнен фронт. Вълната набира невероятна скорост и се блъска в брега. За разлика от цунамито, водата не навлиза дълбоко в континента, така че тези явления все пак са различни. Най-необичайните и уникални борове се образуват в Китай. Например, в река Фучунцзян може да наблюдавате най-високите борове в света. Височината на вълната може да достигне 9 метра, а скоростта на навиване е около 40 км в час. И макар подобни приливни вълни да изглеждат епични, те представляват заплаха за корабоплаването, тъй като се движат с висока скорост и имат значителна енергия. Това обаче не притеснява сърфистите, които често се възползват от момента. Каньо Кристалес. И накрая, не е толкова феномен, колкото феноменална река. 100-километровата Каньо Кристалес тече в Колумбия. Името на испански означава кристална река и в това има известна истина. Подобно на кристал, Каньо Кристалес блести и се образува в различни цветове. Водите на Каньо Кристалес могат да бъдат много различни. Такава невероятна палитра се дължи на водораслите, мъховете, пясъка и небето. Всеки от тези елементи осветяват реката в определен цвят. Например, водораслите предават на Каньо Кристалес червен или зелен оттенък, докато мъхът и пясъкът й предават жълт. В зависимост от условията, реката приема един или друг вид, което я прави уникална. Обаче това не се случва през цялата година, а само през сухия сезон, от юни до ноември. Аз бях Айхан Инфая, приятели. Долу в коментарите споделете за кой феномен не сте знаели, за кой феномен сте научили от този видеоклип. Бих се радвал да видя вашите коментари. Предполагам знаете, отговарям на всеки един коментар. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. А ако видеоклипът наистина много ви е допаднал, не забравяйте да го споделите в социалните мрежи. По този начин помагайте на мен и на моят канал да расте и да се развива. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро!